За пръв път ли участвате в подобен конкурс и очаквахте ли да спечелите? Не участвам за първи път в такъв конкурс. Очаквах да спечеля. Как научихте за конкурса? За конкурса научих от паното, което е закачено на Силвена фото. След вашия успех в този конкурс, бихте ли участвали в конкурс за красота извън мрежата? Да, бих участвала. Мислили ли сте за реализация в професията фотомодел? Мислила съм, да. Какво мислите за конкурсите за красота и по-специално за нашия? Човек може да изяви себе си. Какво ще кажете на участничките, които не са доволни от избора на журито? Нека да опитат пак. За първ път ли участвате в подобен конкурс и очаквахте ли да спечелите? Да, за първи път участвам в подобен конкурс и честно да се призная, не съм очаквала да спечеля. Как научихте за конкурса? За конкурса научих чрез сайта на друга дейност на Силвена фото. След вашия успех в този конкурс, бихте ли участвали в конкурса за красота извън мрежата? Да, бих участвала, ако условията ме удовлетворяват. Мислили сте за реализация в професията фотомодел? Може би по-скоро като хоби и удоволствие. Какво мислите за конкурсите за красота и по-специално за нашия? Нашия конкурс е една много добра начална стъпка. Какво ще кажете на участничките, които не са доволни от избора на журито? Да се амбицират повече. Какво знаете за Силвена фото и запознати ли сте с дейността на фирмата? Силвена фото е едно фото, утвърдено от доста години в нашия град и смятам, че работят на доста добро ниво и най-важното е, че се развиват. Опишете Русе с едно изречение. Един град с чудесна архитектура. Нещо за край на това интервю и специално към бъдещите участнички в конкурса. Повече позитивни емоции. Браво! За първ път ли участвате в подобен конкурс и очаквахте ли да спечелите? Да, за първ път участвам в такъв конкурс и не очаквам да спечеля. Как научихте за конкурса? Случайно от сайта на Силвена фото. Да ни се сливат. След вашия успех в този конкурс, бихте ли участвали в конкурса красота извън мрежата? Може би да. Мислили сте за реализация в професията фотомодел? Откровено казвам не. Какво мислите за конкурсите за красота и по-специално за този? Конкурсите за красота дават възможност на една красива млада дама да изрази себе си и да покаже красотата си на всички. Какво ще кажете на участничките, които не са доволни от избора на журито? Мили дами, не се разочаровайте, вие също сте красиви, просто не допадате на всички. И опитайте пак. Какво знаете за Силвена фото и запознати ли сте с дейността на фирмата? Силвена фото правят най-хубавите снимки в град Русе. Опишете Русе с едно изречение. Най-красивия град с най-красивите жени. Нещо за край на това интервю и специално към бъдещите участници в конкурса. Успех много на бъдещите участнички в конкурса. Не се притеснявайте да покажете красотата си и си направете красиви студийни снимки. За пръв път ли участвате в подобен конкурс и очаквахте ли да спечелите? Да, за първ път участвам в такъв конкурс и мислех, че ще спечеля. Как научихте за конкурса? Научих от реклама в Силвена фото. След вашия успех в този конкурс, бихте ли участвали и в други? Да, ако съм запозната добре с правилата. Мислили сте за реализация в професията фотомодел? Да, мислила съм. Какво мислите за конкурсите за красота и по-специално за този?
Мисля, че те могат да дадат шанс на красиви лица да се реализират и да бъдат забелязани. Какво ще кажете на участничките, които не са доволни от избора на журито? Да опитат пак. Какво знаете за Силвена Фотор и запозната ли сте с дейността на фирмата? Запозната съм с дейността на фирмата и съм доволна от услугите, които предлага Силвена Фотор. Опишете Русе с едно изречение. Красив град с красиви лица. Нещо за край на това интервю и специално към бъдещите участници. Нещо за край на това интервю и специално към бъдещите участници в конкурса. Благодаря за избора на журито и успех на тези, които им предстои да участват. Браво!